Денят в 13 с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър ден. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето основните теми до 13 часа. След като президентът Румен Радев наложи вето на поправката Домусчиев, бурята около лобистките закони набира сила и всички започнаха панически да се разграничават от нея или пък, както Волен Сидеров, нагло да я подкрепят. Днес, преди заседанието на Министерския съвет, Бойко Борисов каза: ако сме искали да спасим редник Киро, редник Раен или който и да е, нямало е да заведем дела. Министър-председателя има предвид предявения от държавата иск пред Върховния касационен съд за отмяна на решението на арбитражния съд за приватизационния договор на БМФ. Същевременно кризата между националистите е явна. Волен Сидеров поиска смяната, забележете, смяната на Валери Симеонов, като го обвини, че защитавал интересите на редник Цеко, имайки предвид Цеко Минев, собственикът на Първа инвестиционна банка. До вечера тази политико-икономическа буря ще анализира политологът доцент Андрей Бунджелов. Ще ви цитирам и коментара на Георги Кадиев. Всъщност, това е само единият от лобистките закони. Другият е за акциза на нагреваемите цигари, който, както съобщи Менда Стоянова, ще бъде повишен до 40% от обикновените цигари. Но ще има още една в началото на следващата година стъпка на увеличение, защото все повече хора се прехвърлят към нагреваемите цигари, защото вярват, че са по-безвредни, а управляващите твърдят, че това не било така. Но това не е всичко. Както ви казах, още вчера, много интересно защо президентът Румен Радев все още не е решил дали да наложи вето или да пусне закона за горивата, който, знаете, предизвика бурните протести на малките и средните дистрибутори. Те заедно с Асоциацията на индустриалния капитал казват, че това е лобистки закон, който защитава интересите на руския Лукойл Нефтохим и свързаните с него други големи дистрибуторски фирми в България, дистрибутори на горива. Затова и за изводите от скандала с сделката с ЧЕЗ ще говорим с енергийния експерт Мартин Владимиров от Центъра за изследване на демокрацията. Добър ден! Добър ден! И благодаря, че сте с нас. Много е интересно това, което става след разкритията за намеса на Русия във вътрешните работи на Гърция и на Македония. Атина, знаете, изгони 4 руски дипломати, след като стана ясно, че Москва е финансирала по една и съща схема протестите в Атина, Солун и Скопие срещу напредъка в преговорите за името на бившата Югорепублика. Разбира се, Москва отрича намеса, но така или иначе не е доволна от развитието на процеса на приближаване на Македония към членство в Европейския съюз и към НАТО, което няма да бъде лесен процес, защото в последните дни се появиха проблеми пред провеждането на абсолютно необходимия референдум, както ще говорим след секунди с Костадин Филипов, може би най-добрият коментатор на процесите на Балканите в България. От важните теми, които се заслужава да бъдат следени, отбелязвам, че днес шефът на Еврокомисията Жан-Клод Юнкер е на помирителна мисия и на разговори при американския президент Доналд Тръмп за митническата война. Шансовете за пробив и помирение са малки. Сега внимавайте, същевременно с нощи за пръв път Макрон публично коментира аферата Бенала, която разтърси Франция. На коктейл пред своите депутати френският президент малко предизвикателно каза, че само той и само той е отговорен за назначаването на своя съветник, че е разочарован от него, но че така не се режат глави. И Макрон допълни: не, Бенала не е вземал заплата 10 000 евро, не, не живее в апартамент от 300 квадратни метра, не ми е любовник. От важните финансово-икономически теми трябва да бъде анализирана промяната в отношението към еврото на лидерката на социалистите Корнелия Нинова, която влезе в лексиката на еврофобите. Към това се прибавя и възраждането на всички измислени, но пропагандно добре звучащи аргументи, които целят да торпилират действията на България за влизане в Банковия съюз и в ERM2. За всичко това ще говоря до вечера с Никола Янков, бивш заместник министър на икономиката, финансист. Две думи за времето. Днес ще бъде облачно. На места отново ще има краткотрайни в отделни райони временно интензивни валежи. След обяд и до полунощ валежите ще бъдат придружени с гръмотевици, възможни са и градушки. Максималните температури ще бъдат между 24 и 29 градуса. За София 23 градуса. Колко е необходим всъщност този дъжд на гърците, които страдат, знаете, от безпрецедентните пожари, които до тук взеха 75 жертви. Тридневен траур е обявен в Гърция за тази трагедия.